Казвам се Анита Екенова и съм ръководител на От извора Лион, инициатор, основател и координатор на събора на Мегдана на другата България от 2015 година, когато го направихме с моята група От извора Лион. Почнахме с една малка зала, която побираше 500 души. Ние бяхме 400-450. Сега виждате сме в огромна зала за над 3000 души. Като брой хора 400 към 3000, като брой групи 14 към 80, като брой страни 10, а сега имаме почти 16, защото имаме представител дори от щатите. Така че нещата се развиват. Ние решаваме къде събора ще отиде следващата година и прага ми беше една много голяма мечта. Не само заради красивия град, разбира се, но и защото с Тошко се запознахме през 2019 година и аз веднага видях голям потенциал в тяхната група като потенциални организатори на нашия събор. Здравейте, аз съм Тодор Ралев, живея в Прага от 19 години, но съм от България и съм роден в един от най-красивите български градове, наречен град Карлово. Как се случи ние да сме организаторите на тази годишния събор, или т.е. да сме домакините, е много интересна история. Или всъщност процесът е така забавен. Анита, която е координатор на целия събор, всъщност от тях се възроди идеята от Лион, от извора. Тя номинира някой човек или група, вижда по съборите, така като се виждаме, кои хора са активни, групата каква е, дали така имат желание да правят нещо. И идва, говори, активно мотивира хората. Наистина тя е уникален човек, има дарбата да мотивира хората и да говори добре с тях. И всъщност не знам как се осъзнах. Нали, попитаме, говорихме, мисля, че ми направи няколко комплимента, аз обмекнах и казах, айде, давай. И така имахме резервирана година, т.е. 2 години аз по-рано знаех, че може да се случи това нещо. И предишната година си го потвърдихме, случи се и ето, че днес сме тук.
организатора трябва да има стабилна организация зад гърба си. Тоест група, която има определени години зад гърба си и определен брой организирани вече събития. Защото виждате, че това не се импровизира, трябва все пак да имаш малко или много опит. Това е първото нещо. Второто най-важно нещо е да намериш зала и площад за хорото. Това действително е най-важно. Имаш ли зала и площад за хорото, няма вече никакви проблеми. Здравейте на всички! Радвам се да ви видя на слънце и на чешка земя. Преди да започнем официалната част, искам да благодарим на Стели за уникалната координация. Аплодисменти за нея. Здравейте, казвам се Стела Краева. В момента живея в Прага, в Чехия и съм координатор на организационния екип за 8-то издание на събора на Мегдана на другата България. Всяка година събора си има своята тема. Мисля, че така е доста интересно и това е много добра идея от координаторите, за да може всяка група да има възможността и желанието през една година да се справят с нов танц, нова постановка, да творят. По този начин ние ги мотивираме да не идват с едни и същи неща, ами просто да имат така енергия или хъс да направят нещо ново. И тъй като аз съм от този край, от Тракийския край, от Карлово, от Казанлък, от малък съм виждал Розобера, избора на Царица на розите, празненствата, които сме правили там и съм виждал колко са уникални, колко е хубаво, как съм по някой път гледал с отворена уста ансамбли и как други хора им са радвали, крещяли, са пеели песните или танцували плътно с тях. И си викам, Господи, това съм аз съм го изживял, защо не го присъздадем тук? Ще е много интересно. И т.е. ние избрахме темата на събора тази година да бъде празник на розата, Розобер в долината на розата.
Ние сме българи. Животът отива след нас. Сърцето играе вътре в нас. Ние сме българи. Ние сме тези, които играем върху жар. Огъня е вътре в нас, а ние танцуваме върху огъня. Ние сме тези, които танцуват и в ледените води. Ние сме българи. Ние повече от всички знаем как да се забавляваме. Как да живеем така, че огъня никога да не угасва. Музиката ни е огън. Празниците ни са огън. Сърцето ни е огън. Душите ни са огън. Ние сме българи. Точно тук и точно сега. Казвам се Дан Чумичев, аз съм извънредния и пълномощен посланник на Република България в Прага, Чешката република. И преди малко имах огромното удоволствие да участвам в откриването на 8-я пътуващ фестивал на Мегдана на другата България. Това, което ни предстои, аз вярвам, че един ден вие и вашите деца ще се върнете и заедно ще направим Република България едно много хубаво място за живеене. Създаваме нашите групи, точно защото България ни липсва по някакъв начин. Само че днес живеем в един космополитен свят и всъщност България е на всяка крачка, на една ръка разстояние. Така че можем винаги да се приберем, има телевизия, има интернет, има Фейсбук и всякакви такива други мрежи, така че ние много комуникираме и сме много свързани с родината. Но действително това, което освен всичко останало ни носи рекомфорт, това е българския фолклорен танц и българската фолклорна песен. Просто като ги чуем и се връщаме някакси там, някъде в Родопите или в Тракия или в Добруджа. И всеки милее за неговия си регион и това му носи по някакъв начин някакво успокоение и щастие. Надявам се днес и утре в Прага българските ансамбли да успеят да впечатлят гостите и гражданите на Прага, но следващите да продължат в цяла Европа, а може би и на други континенти. Всяка група по различен начин се организира. Тоест обикновено има детска група и група за възрастни.
Но има някои групи, които са общи, те просто творят заедно и излизат заедно на сцена. Разбира се, това е една от основните задачи на всеки един човек, който се занимава с фолклор. Това е да предава на своите деца, на нашите деца, да предаваме традициите и познанието за какво е България, за нас, какво е българския фолклор и какви са нашите корени и откъде идваме. Защото голяма част от нашите деца са родени в чужбина. И има, българските училища, но има и българските фолклорни клубове и тези клубове ни учат на обич към България, към всичко българско, към песните, към танците и ги учат да го показват и да не се срамуват от това, че са българи, а напротив, за тях това да е някаква страхотна гордост. И сега ще видите, има тази година доста повече детски клубове, отколкото преди години, или деца, които участват в хореографиите, които са представени. И за нас това е изключително удоволствие да виждаме, че малките, те самите искат да идват с големите на сцената и да показват, и да се обличат в български носи, и да казват: аз съм българин, независимо, че съм роден в чужбина. И няма по-голямо богатство, мисля, че от това. Да сме единни, независимо където и да сме. Здравейте, казвам се Бойка Ангелова, съм ръководител на самодеен състав за народни песни и танци към Асоциация Българска роза, град Малага. Аз обичам от малка да танцувам и когато чуя музиката,
Просто ми е хубаво и сърцето ми започва да играе. Обичам българската музика. И за това съм се записала да мога да се весела и да играя. Съборът е нещо невероятно. За мен е първа година тук да съм участник и да присъствам. И то така се случва, че тази година е най-мащабният събор, който някога е организиран до сега. И наистина е много голямо събитие с толкова много хора от всякъде. И е просто невероятно чувство да си част от всичко това. Решението как да дойдем. Идеята дойде още преди много години всъщност, преди изобщо да знам, че ще участвам в този фестивал и че ще е в Прага и така нататък. 2016 година живеех в Виетнам, тогава на времето, и реших да направя едно по-голямо пътешествие с колело от Ханой до Хо Ши Мин Сити. И да, по принцип карам колело редовно, но това беше едно такова по-голямо приключение, което, така да се каже, ме зариби за нещо по-голямо, по-различно. И си казах, че един ден, когато се върна в Европа, бих искала да направя нещо подобно. Когато вече разбрах, че с групата ще участваме тук, реших, че е перфектният момент и като сезон, и като обстоятелства да направя това отново. Отнели 10 дни каране и тук-там си взехме няколко дни почивка, в които къде почивахме, къде танцувахме на други събори. Такъв тип активна почивка. Качвахме се на една планина също за почивка. Доста хора разбраха за това и ни питаха другата година как ще ходите, къде ще ходите. Има известен интерес, да не кажа желание на други хора. Мисля, че е прекрасен начин просто да опознаваш света, да се запознаеш с хора, да предизвикаш съдбата и живота, да ти се случат интересни неща и да опознаеш себе си в една друга ситуация. Казвам се Дафинка Стоянова и съм диригент на Народен хор Българска роза, Мюнхен. Завърших Академия за музикално и танцово изкуство в Пловдив преди много години и имам доста опит като ръководител на детски състави, на хорове, пяла съм в хорове, в ансамбли. И отивайки в Германия, по-точно в Мюнхен, разбрах, че има доста българи, които живеят в града. И с помощта на наши приятели успяхме да съберем няколко жени, които желаят да пеят народни песни. Това беше преди 8 години. И така малко по малко, от 5-6 жени в началото, стигнахме до 32 човека, мъже и жени. И което е много важно за мен, е, че успяхме да създадем, да изградим не само хор от непрофесионалисти, а успяхме да създадем едно голямо семейство. Защото нашия хор, освен че е хор, който пее обработени песни,
обработки на народни песни. Нашия хор е едно голямо семейство, което се подкрепя. И това много ме радва. И се гордея с това нещо. Аз само мога да кажа, че когато се сетя за събора, тъй като ние участвахме в два предишни събора в Милано и в Испания, в Ланусия, само спомена за това, което сме преживяли, ме кара да настръхвам. За решаването да дойда на този прекрасен събор на Мегдана на другата България, идеята е от много отдавна. 2012 година, ако трябва да почнем от историята въобще как всичко тръгна, 2010 година направяхме първия фестивал в Чикаго. 2012 година моята майка и моята сестра, бивши танцорки, живееха в Лондон. Тогава с един колега, който пък живее в Торонто, Канада, решихме да се опитаме да дойдем в Европа и на чист английски, както се казва, ако можем да разкоткодякаме българите в чужбина, да почнем да се събираме. 2012 го направихме ноември в Лондон. 2013 пък да поканяха в Палма де Майорка, направиха за 3 марта един прекрасен празник. И 2015 Анита и Пламена вече те задвижиха тук европейския двигател и започнаха да правят тези събори на Мегдана на другата България. Ето, 8 година. Нямах възможност през другите години да идвам, но тази година реших да дойда. Защо? Защото вече така или иначе вчера не взимаха и други интервюта. Ще има новина, че сега до година ще се опитаме да го направим световен фестивал за българите, които живеят чужбина. Впечатлението специално от този събор е прекрасно, защото тук в Европа са много хората, много групите имам предвид. При нас са много по-малко. Но грандиозно нещо. Тази година, доколкото разбрах, най-много групи има, 73. Важното е, че успях всички да ги изгледам. Една група не пропуснах. 2 дена съм в залата. Прекрасно е. Почти същия формат го правим и ние. Но няма как, ние сме българи, така е, иначе обичаме да се веселим. Българския фолклор за мен е... Айде да не изпадам в такива клишета моя живот, но да, от 5 годишна възраст танцувам. Завършил съм държавно хореографско училище, после имах възможността да се уча от старите танцори в ансамбъл Загоре, ансамбъл Слънчев бряг. И ансамбъл Слънчев бряг ми предостави тази възможност да отида няколко пъти до Съединените щати и последния път просто без да искам ги изтървах и не можах да хвана самолета с тях и останах в Чикаго. И вече там 24 години пък там се пробвам да правя това, което ми харесва. Да танцувам и да обучавам деца и големи. За липсването на България никога, винаги когато са ме питали ти патриот ли си, не, ние не сме патриоти. Специално говоря за мен, защото всеки е различен. Но не, мен не ми липсва България. Просто другата държава, която аз съм се избрал самичък да отида там да пробвам, даде ми някаква възможност, харесваме. Имам се деца, имам се семейство. Липсват братя, сестри, братовчеди, стринки, чучовци, войчовци, но пък повечето от семействата са пръснати из целия свят, така че и пак не може да се събираме да сме дойдем. Народните танци започнах на 4 години, когато моите родители решиха, че
ще запазят българското в нашето семейство. И мен и брат ми ме записаха в такава хореографска паралелка. Още от предучилищна си спомням, Боряно-Борянке, право хоро, трябваше да пееме, да танцуваме. И някак си хареса ми. Те осъзнаха, че нещо се случва, т.е. забавляваме това нещо. Не да мрънкам и да не искам да ходя. И така продължих с годините напред. Хората основаха ансамбъла. Те видяха, че аз танцувам. Тогава на времето учих 2 години в българското училище тук в Прага, доктор Петър Берон. Учителите знаеха, че съм танцувал народни танци и им трябвах като за някаква програма по случай годишни на училище или 24 май и така нататък. И питаха ме, може ли да ни станцуваш нещо? Ето тук има още 2-3 дечица, които ще танцували, ще им покажеш ли едно хорце? И така се случиха нещата. И след това малко се разчу. Аз бях на 15 години вече, 14-15 години. И с училището имахме няколко изяви после. Събрахме се 4-5 деца, танцувахме, имаше даже и една хореографка, която идваше така от време на време да ни покаже някоя друга стъпка. И след като завърших училището, завърших основно образование тук, имаше вече хора, които ме знаеха и не знаех. Просто аз си продължих си живота напред. Но те ми се обадиха и казаха: Тодоре, събирам ти хора, ето 5-6 човека, почваме, искам да ни учиш. Не знам какво ще правиш, но искаме да се събираме. Вид на вас! Ще вид на вас. Само кажа, ще има обслег, ще има движение за връщане. Сега не са поставени. Сега се чува само там. Разбираш ли, това трябва да седиш тук. И той се поставиш и пуши в Добре, айде давай. От начало. От зачатку. Между другото, нещо интересно, един от учителите ми по народни танци казваше на края на годината кой е за каква оценка. Ти си за 4, 3, 5, 6 и той винаги ми казваше за моя благодарност, че аз съм за 6. Но даваше възможност да се изпитат хората за 7, ако искат. И аз така винаги съм бил доста изпълнителен и съм си казал, аз пък съм за 7, защо пък да съм само за 6, нали? Не може да си за 7, но нищо, нали? И той ми доказваше и с постъпката си, че винаги има какво да се учи. И така каза: Тодоре, айде, дай да видим тая седмица как ще я пишем и почна. Това ми кажи, това направи, това изтанцувай, еди как си, така нататък. И ме изпитваше и никога не достигаше до 7. Но с годините научих, че ансамбъла, който създадах, той, който ме избра всъщност ансамбъла, хората, които ме избраха, това е моята седмица. Марушка, която танцува с нас вече от 3 години, и Луцка, която е плътно до нея. Двете мадами са от Чехия и са неразделна част от нашия екип. Bulharský národní tance jsou krásný, plný energie, plný pozitivity, dobré nálady a vyzařují z lidí to příjemný, ta energie se přenáší mezi tanečníky a je to velice hezký, je to přímo lék. Казвам се Елена Кисьова, на 22 години съм от София. В момента съм на Еразъм в Прага. Тук съм само за 5 месеца. По принцип уча във Франция. Срещнах се с ансамбъла, защото когато пристигнах в Прага, исках да намеря сродни души и разбира се, най-лесното нещо беше да потърся българската общност. Следователно писах на ръководителя на ансамбъла, защото преди съм танцувала народни танци. Той ми отговори, че в момента се подготвят за фестивала и разбира се разучават танца, който представихме в началото. И тъй като на мен ми беше по-интересно да се включа в по-напредналата група, а не в начинаещата, той ми каза, че мога да остана на първата репетиция. Останах, харесахме се взаимно явно и така, всъщност останах до края в танца, в ансамбъла.
много голяма част от групата подготвят и много други неща, не само танца. Всички грамоти, целият този събор, всичките организационни неща, това се случва всичко от ансамбъла, така че на всеки мислите му бяха разпръснати на 100 000 места. Аз бях така щастливите хора, че бях повече фокусирана върху танца и разбира се помагах с каквото мога, но да, трудностите бяха от това, че се събираше доста напрежение на моменти, заради това, че времето не стигаше. В крайна сметка стигна, беше окей накрая, както винаги, но по пътя това бяха най-големите трудности, които срещнах. Тази сутрин бяхме на откриването, беше невероятно наистина. Просто организацията на един такъв събор предполага много работа и наистина домакините са се постарали невероятно. За фестивала на Мегдана се подготвяме, откакто знаем, че ще участваме, т.е. близо една година тече усилена подготовка, репетиции и с много голямо желание сме тук да покажем най-доброто от себе си. Асоциация на българите в Майорка Свети Кирил и Методий е създадена през 2008 година. Основната цел на тази асоциация в самото начало беше да си направим българско неделно училище в Майорка за дечицата, които живеят там, за да могат да изучават български език, литература, география, история, да се чувстват част от България, да се запознаят с традиции, фолклор и така да се приближат повече до родината на родителите си. След това, няколко месеца по-късно, се създаде и нашия танцов състав, също към тази асоциация. И в момента това са ни основните дейности. Подкрепяме образованието и българския фолклор.
Като танци състав съществуваме от 14 години, от които 2-3 години по време на пандемията не сме имали никаква дейност. Но това няма никакво значение, сме поддържали духа онлайн връзка. И като цяло се занимаваме с танци с хореография.
Раз, два, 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 три, два, четири, два, пет, шест, седем. Раз, два, три. Отскок. Присипваме. Дигам ръце. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем. Казвам се Антон Андонов и съм ръководител на катедра хореография в Академия за музикално танцово и изобразително изкуство Асендия Мандия в град Пловдив. Ръководител съм на катедра, както казах, и същевременно преподавам множество дисциплини в специалност българска народна хореография. Отделно съм и солист в фолклорен ансамбъл Тракия Пловдив и работя същевременно в един институт за уметнически игри в Белград, Сърбия. Хората, които показах и преподадах, са три. Първото е от едно ямболско село Окоп и се казва Окопско хоро. Второто е тежкото от Пиринска Македония и третото е Бабино Оро от Шоплука. Готови ли сме? Добре, виждате, че сте много емоционални, което е супер. Браво! Така. Тръгваме в дясно с левия крак. Ляв, десен, ляв, десен, ляв, десен, ляв. Впечатленията от фестивала са ми изключително така ентусиазирани спрямо хората, които са тук, защото наистина тази любов, този заряд, който носят и този огън, който носят наистина на хиляди километри от България, за мен е огромно удоволствие да се срещна с тях, да танцуваме, да се забавляваме най-вече, защото наистина най-важното е да се забавляваме. Как да кажа, може би ми остават най-трайни впечатления в годините, защото аз бях и на едно друго издание, което беше в Милано преди 5 години и наистина там бяха изключително много добри впечатления, които са останали в мен. Та сега също ще останат така може би 5-6, не знам колко години. Радвам се и благодаря на организаторите, на всички хора, които са тук, на техните ръководители, защото наистина това е, как да ви кажа, това е място, където българите в чужбина си поддържат една социална среда и място, където могат да се видят, да общуват, да танцуват, да се забавляват. Освен, че танца носи здраве, то е голяма емоция. В утрешния ден е голямата среща на българите в центъра на Прага за голямото хоро. Голямото хоро също е част от традицията. Имаме традицията е събора с всяка година на различно място, различен организатор, различна тема на събора, по която да творим различни танци и задължително голямото хоро на централен площад в града, в който сме. Така че утре сутрин всички с хубави, красиви български носии, усмихнати, с много радост в сърцето, ще се хванем ръка за ръка, за да покажем не само на Прага, но на целия свят и най-вече на себе си, че когато сме заедно, можем всичко и че когато сме заедно, България е на всеки мегдан, на който ние решим, че тя трябва да бъде.
радвам, че хората, които се запалват по този събор, стават все повече и повече. Това, което обожавам в този събор е, че реално ние сме приятели, които чакаме една година да се видим, срещаме се, прегръщаме се и истински празник. За мен тези 2 дни минават като миг обикновено, защото тук съм сред свои хора, макар че те живеят в съвсем други страни, дестинации, работят. Дори не знам какво работят повечето от тях, защото всъщност не е толкова важно. И просто виждам, че организацията е на много голямо ниво, защото толкова много хора да ги навигираш в правилната посока, да всичко да се случва в определен момент и време, наистина прекрасни българи. През целият този събор получихме толкова много възнаграждения и благодарности, точно заради това, че екипа, който сме тук, който сме събрали, с който сме се постарали да направим това цялото нещо, точно усещат тази енергия, имат я вътре в нея и умеят да я предадат напред. Българският фолклор за мен е нещо като магия, което няма как да се опише. Всеки го преживява по различен начин. Може би нещо като притегателна сила, в момента в който чуем българска музика, например, българска реч, в чужбина живеем толкова години вече, чуваш българска реч и веднага първата реакция, обръщаш се. Чуваш българска музика, веднага нещо ти трепва такова вътре. Танците са ми в кръвта, мисля. Откакто съм малка танцувам и някак си ми липсваха, като пристигнах във Франция. Имаше нещо, което ми липсваше, но не знаех какво е. До момента, в който не решихме да направим тази група от Извора. И мисля, че откакто е създадена групата, а тя е създадена април 2011 година, съм пропуснала точно 2 репетиции извън ваканциите. Само 2 и то беше по болест. Липсват ми танците. Липсват ти семейството. Липсват ти всичко българско. Аз го откривам в 3 часа в събота. Това е нещо, което ти влиза под кожата просто и имаш нужда от него. Той е като въздуха, като небето. Тази среща на българи в чужбина, където танцуваме, изразходваме енергия, почваме да викаме ахо, ихо и просто някак си става едно хубаво на душата. И това е нещо уникално. Не можеш да го разбереш, докато не го изпиташ. Нашата фолклорна група в Сан Бонифачо е открита преди 2 години по време на пандемията. Направихме откриването. Присъства Радослава Недялкова със съпруга и дойдаха и част от нашинци Милано. Донесоха ни много носии, също и нашите приятелки от Верона, с които се запознахме. Облякоха ни, начервиха ни, оплетоха ни косите, за което беше много хубаво, беше страхотно. Една неописуема емоция да облечеш една носия. Как променя човека. Със сигурност събора ни сплотява много. На този събор няма никакви дразги, няма аз танцувам по-добре или аз съществувам от повече години или моите носии са по-хубави. Тук всеки помага на всеки. Аз дори днес взех назаем едно коланче, защото си бях забравила моето. Смисъл, наистина много приятелска основа има събора, което е най-прекрасното, защото има и други фестивали, които са на много по-добро ниво, но там има конкурсен характер и малко или много това изкривява оптиката, докато тук нещата са просто между приятели, за да се забавляваме. Това е мотото и аз го намирам за прекрасно. Това е красотата, защото всеки, като тръгнете от най-минималната идея, съвсем от организирането, от тръгването на една група, как е, кой пътува с самолет, кой с влак, кой с колело, кой пеша, кой... Просто нещата... Всеки прави невъзможното, за да се случат. Т.е. не, че правим невъзможното, а всеки има желанието това нещо да се случи, да продължава и затова го прави по този начин. Т.е. това са минимални неща, които всъщност после не се виждат. Хора пътуват 1000 километри, за да стигнат и да се забавляват заедно тези 2 дни, да бъдат заедно ръка за ръка.
бяхме домакини на събора на Мегдана на другата България през 2018 година. Това беше 4-тото му издание. Беше много вълнуващо, защото тогава събора се разрастваше. Добавихме все нови елементи, като един от тях е Елена. Много държим на нейното отбелязване, защото тя вече, както виждате и сега, продължава да е символ на събора. Преобличаме всяка година в нова носия и пътува във всяка една нова дестинация. Тогава идеята беше носията на Елена да бъде нещо автентично. И всъщност, наистина, носията на Елена е направена от автентичен вълнен плат, с автентичните дантели. Всичко е българско от раклите на нашите баби. То бяха бродери, и става и не става. Вие знаете ли какво е да се облича една кукла с счупена ръка? Всеки да има по един представител от всяка една група участник. Моля, заповядайте на сцената, почнете така да се нареждате, за да има място за всички. Хайде, че ни очакват още няколко интересни неща и разбира се, след малко ще разберете кой ще бъде домакина за 2024 година. Следващите организатори, което бихме искали да пожелаем, е първо да им се падне наистина тази хубава възможност. Пожелавам много търпение, кураж, да продължават с прекрасните идеи, да продължават да обогатяват този събор и да знаят, че мегданците ще бъдат навсякъде, където и да бъдат новите домакини. Ами първо здраве, след това здрави нерви. Да се подготвят много сериозно, здрави нерви, много ентусиазъм, много енергия, креативност, защото всяка следваща година събора е все по-голям, все по-детайлно изпипан до най-малкия елемент. Тази годишните са помислени за всякакви детайли, за всичко, което можеш да се сетиш изобщо, така че на следващите няма да им е лесно, но пък аз съм сигурна, че ще намерят тая необходима мотивация, така че да се справят на ниво и съм убедена, че до година ще се забавляваме още повече. Просто това ще звучи много клиширано сигурно, но да се забавляват, наистина да се забавляват, защото аз мятам, че няма един човек в тази зала, който да е там за да съди, за да види грешки или каквото и да било. Дори да се случи някакъв проблем, това няма никакво значение. Нещата много бързо се забравят, всичко е много готино накрая. Така че да се изкарат страхотно. Да бъдат много ентусиазирани и мотивирани, така както бяха и настоящите такива. Да има страшно много идеи, добър екип зад гърба си. И това, което е сигурно, че ние, фолклорните състави от чужбина, ще бъдем на мястото на срещата на 9-то издание на събора на Мегдана на другата България, просто защото обичаме да танцуваме и да се събираме. Следващите организатори ще бъдат Палма де Майорка. Живот и здраве, както казваме ние, ще ходим по-на топличко. Защото миналата година доста дъжд ни валява в Копенхаген, но беше чудесно, беше прекрасно. Какво да им пожелая? Знаете ли, одеве, като гледах финала
и като слушахме и пеехме химна, и се сетих за едно стихотворение на Георги Джагаров. Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. И просто си помислих, че тази земя, като една човешка длан, този път сега беше днес в Прага, с всичките тези хора, с всичката обич, усмивки, любов, настроение и желание събора да бъде и да пребъде.